Просто розата така я почиствам и това е дава сили да продължи да прави нови цветове. Ето тук има пъпки. Ето тук е тръгнала пъпка. А, ето тук имаме отново при този срез на 5 листчета. Ето и тук е тръгнала. Просто това е доказателство, че този метод на 100% работи. Започна да си подрязвам една от розите и забелязвам нещо интересно. Ето тук отрязал съм клончето, но ми прави впечатление, че нов завраз тръгва от тук и от тук, там където листата са 5, а не където са 3 листа. Така че ще пробвам, ще подрежа розата на всеки 5-ти лист и ще видя какво ще се случи. Ето тук вече съм започнал, оставил съм 5 листа. Там където са 3, ето тук са 3, но мисля, че няма да тръгне от тук нов завръз. Аз ще тръгне от тук, където е 5-ти лист и съм решил така да ги правя. Режа на 5-ти лист. Ето тук пред тази роза ще го отрежа. Тук са 5 листа, но мисля ето тук. Значи ще пречупа ето този лист. Тук има пъпка и ще срежа ето тук. Е така. На листо с 5 листчета, не с 3. Ето тук е срязано преди време на 3 листа и няма никакво движение. Значи какво ще направя? Ето тук са 3 листа отново. Ето тук има пъпка на 5-я лист. Ето тук. Ето е къде е пъпката. Сега ще срежа ето тук горе. Ето така. Ето. И след няколко дена ще започне от тук да се развива клонче. Тук също са на 3. Ето тук са 5. Тук са 3. Махам. Всъщност ето тук има пъпка. На листа с 5 листчета. И режа до там. Тук са на 5, тук е добре. Ето тук как е още едно доказателство. Клончето тръгва там където са 5 листа. 2, 4, 5. А не където са 3. Това е най-простото правило за рязане на рози. Тоест след първото прецъфтяване, как да се потикне нов цъфтеж. Ами, ето така, както ви показах. Абсолютно просто и лесно. То самото растение показва какво трябва да правите с него. Ето, не тръгва там където са 3 листчета, а където са 5 листа. Там е най-голямата сила, енергията, която идва от корените. Абсолютно лесно и просто. Ах, как ухаят! Страхотни са! Ето тук при тази роза тя отново си е показала къде тръгва. Ето е къде е пъпката и от основата на 5 листа. Сега тук при това положение е цъфтяла. Предцъфтяло е всичко и за да възбуда цъфтежа, ето тук са 3 листа, няма да е тук. Тук са 3 листа и ето ги тук са 5 листа. Значи, ето е къде е пъпката. Това е пъпката и ще срежа отгоре. Абсолютно едно и също и при всички видове рози. Е така. Тук е по същия начин, но тук няма да тръгне нищо. Ето как е. Това е прецъфтяло. Тук са всъщност са 5 листа. Значи от тук ще дам шанс на 5-я лист.
Ето тук има пъпка. Така. Тук вече е тръгнало. Ето го клончето. Къде е тръгнало? От 5 листа. Ето тук един е счупен. Така, сега. Тук не виждам пъпка. Това е изхабено. Няма смисъл да спи. И го махам. Така, тук са 3 листа, но тук са 5. Ето. Това е... Ето ги, тук са 5 листа. Тук са 3 листа. Значи ще режа там, където са 5 листа. Освобождавам листа и режа над него. Ето така. И така, следвайки този начин, ще изрежа всички прецъфтели цветове на розата. А тази роза тук също е много ароматна, но и много занемарена и сега съм се взел да я възстановявам. Един път я изрязах рано на пролет, започна да цъфти и сега прецъфтялото ето, тук сега както е, отново същото правило. Тук са листоса с 5 малки листчета. И самия срез ще бъде ето тук. Тук е прецъфтяло също. Имаме отново листо с 5 листчета. При тази е по-добре. Значи тук ще махна и ще откъртя ето това. Ето то се вижда пъпчицата. И тук. Тази, въпреки че беше много зле, успя да се възстанови. Тези са много хубави. Този тип роза мирише фантастично просто. Така, ето тук сега. Това не е много добро. Тези цветове още не са разпукнати, но не ми изглеждат много жизнени. Ще ги махна. Значи тук така ще направя, че отново на пети лист, т.е. смисъл ето тук, на този, да бъде срезан. Ето така. И отново ще обеля самото листо. Така, тук имаме прецъфтяло и пъпка, която е по-хубава. Значи тук ще махна само прецъфтялото, ще кръцна. Ето от тук. Освобождавам го. Тук насам имаме хубав цвят. Тук също имаме цветове. Така, на това клонче ще го премахна цялото. Тук насам. Това не е рязано, това растение не е рязано от много време. Години, да не кажа от най-малко 10. И беше буквално подивяла. И аз се взех с нейното възстановяване. Ами на този етап за тази роза това ще бъде. Ето тук има хубава пъпка. И след няколко седмици, да не кажа дни, ще започне отново да налива други пъпки и да има нов цъфтеж. Ето както се случва сега. Сега е средата на месец юни. Това е резултата при тази роза една седмица след подрязването. На лист с 5 листенца, ето, от тук е тръгнало. Значи премахвам листа с цел самото стебло да не губи сила да захранва листа, а да започне да захранва направо пъпката. И ето колко е порасло. Тук имаме даже още по-голямо.
Тук започва да оформя пъпка. При другите как се развиват. Ето тук имаме също. Ето я къде е. Тръгнало е да се оформя клонче. На пръв поглед. Други имаме ли? Само да разгледам. Някои са по-си. А, ето тук има. Е започнало. Ето го къде е. Оформя пъпка. Тук на тези не съм им премахвал листата, но трябва да ги премахна, да освободя пъпките. Ето и тук на този ще премахна. Ето тук имаме също оформена пъпка. Ето е къде е, ето тази. Ще мина по-близко. Ето е къде е. Тръгва и от тук. От тук ще тръгне клонче и от това клонче може би ще се развият 3-4 пъпки. Примерно както е тук. Ето тук колко много са се развили. Ето тук колко много са се развили. Просто тази роза така я поддържам и ме радва с много цвят. А какво беше? Това беше толкова, беше полуумряла. Ето ги и насам. Ето това е прецъфтяло, това ще го подрежа. Ето тук са, колко листчета са тук. Ето тук имаме 5 листа и ще прережа до тук. Вече това е правилото на листо с 5 малки листчета. Ето тук се развиват пъпки, са тръгнали, тук са тръгнали пъпки, ето тук. Просто розата така я почиствам и това е дава сили да продължи да прави нови цветове. Ето тук има пъпки. Ето тук е тръгнала пъпка. А, ето тук имаме отново при този срез на 5 листчета. Ето и тук е тръгнала. Просто това е доказателство, че този метод на 100% работи. Ако си подразвате по този начин розите, ще ви радват с много-много цвят цяло лято до ранните месеци на есента, до ранна есен.